Земята е особено висока. Тя не е лек кола, не е... Това е особено висока. У нас може да не няма, тя има. Това е земята. Това дава живот, това е живот. Казвам се Костадин Димитров Узунов, от село Стовче съм. Почнах работа като учител. След това почнах работа към военните. Там изкарах над 20 години. Те съкращения на наборната служба. Останах без работа. Децата вече бяха изразнали. Един не беше студент, другия завършваше. И ме зараме тук за 20-30 евро на ден. По-хубаво да се стегнем, да вземем земите на дядото, където ние ги имаме, и при нас имаме програми. И отидахме така, кандидатствахме. Казвам се Костадин Узунов, от село Сатовче съм, на 23 години съм и се занимавам с земеделие. С програма 121 Млад фермер. Моето стопанство включва ябълки и лешници. Без тези програми не може да оцелеем. Главно, че ние въобще нямаме никаква техника тогава. Нямахме никаква техника. И въобще и да се обработва тази земя, трябва да се плаща, въобще каквото искаш да направиш, трябва да си платиш на друг човек. И това натоварва страшно много. Ако нямаш тази програма, до сега бях тръгнал за чужбина. Имаме прекрасна природа. Това е райското кътче. Райското кътче на Европа е България. Вода, климат, температура и хубави хора. Времената какви са трудни, и особено в този период, с тези пари може да се направи много. Особено в България. И с повече работа, повече находчивост може да се направи. Земята не е лоша, но иска работа. Просто и тези пустеещите земи могат да станат. Още нямаме добиви, разчитаме на заплата на жената. Всичко друго, което сме го взели от европейските програми, сме го вложили. Ние в техника, в капкова. Те го работят, сина ми е до мене. Топа ожени са, дари има с внучи. Благодарен съм на тези пари. На хората от Европа. Вашата помощ, дето вие давате на мене, мига ръцете, благодаря ви. С вас, надявам се, имам син, имам внучи, имам всичко. Дърветата ми растат. Най-големият савап, благодарност за Новия свят е, когато ти направиш нещо, а други да го използват. Сгодила се